Тя се различават поради своите свойства и именно поради оттам идват имената, докато мъртвата вода има оцеляващи свойства, живата вода има възстановяващи свойства. Така. Накратко, значи най-важното, което можем да кажем, щом една Япония е признала живата вода за официално лечебно средство и се използва масово в болниците, значи тук убеждението дали наистина са те ефективни или не е излишно за всеки. Добре, видимо, можем ли да разберем коя вода е жива и коя мъртва? Има ли някакъв цвят, мирис? Сега, по принцип може, тъй като при образуването на водата, тази, която е киселината, става с леко кафеникъв цвят. Но другото, което е доказателство, че тази вода се е получила, е именно чрез замерване на водородния потенциал, чрез лакмусова хартийка или pH-метър. Именно поради по-високата си алкалност, т.е. трябва да знаем, че нормалната вода е с pH около 7, докато киселината трябва да е под pH 5. И е нужно тук да се знае, че няма вирус и бактерия, който да оцелее при pH на водата под 4,1. Именно затова е толкова ефективна като дезинфекционно средство и като убиец на вируси, така да се нарече. Тоест, нека да изясним и точно за какво се използва живата и за какво мъртвата вода. Мъртвата за дезинфекция. Ако имаме рана, можем да я полеем с мъртва вода и можем да сме сигурни, че няма да... Едно, че няма да има инфекция, другото, което ще заздравее буквално за 1-2 дни. Което са факти, хората се го прилагат масово. Особено за следоперативно лечение. Значи, ако се приема през устата, тя има същото въздействие, върху най-елементарно вирусни инфекции, които са тук по гърлото, по носоглътката, чрез жубуркане и гаргара на гърлото, минава буквално, мога да ви кажа, за час-два, просто Искате да кажете, че ако усещаме, че се разболяваме от грип или вирусна инфекция, можем с мъртвата вода да прекратиме този процес? Абсолютно. Те са вирусни. Значи ношоза са. Вируса няма го. Вируса няма болестта. Което пък от друга страна вече при употреба на жива вода, тя засилва имунната система, получава се един много по-добър тонус. Изобщо нещата се подобряват категорично. Аз ще ви кажа, че в моето семейство втора зима лекарство не е влязло. Това е защото системно просто жива използваме, вода. Жива и мъртва зависимо. Сега, примерно, просеща някакви болки в гърлото, незабавно като се реагира, няма никакви проблеми. Което на практика... А приложението на двете води, значи тук над 75 вида заболявания. Отделно японски професор от Университета за генетични изследователски технологии буквално приписва още по-вълшебни свойства, като при лечение на диабет, при лечение на рак, при лечение на спин. Добре, ама това означава да се взима в продължение на много дълго време да се приема тази вода, така ли? Определено, значи... За живата говорим. За живата, значи... как да се използва и след колко време какъв ефект да се очаква. Примерно при онкозаболявания, горе-долу ефекта се очаква след около 40 дни. Масово провежда лечение доктор Нешо Нешев с жива вода. Подобрение, но не излекуване. Рязко намаляване. Знаете, че никой няма да каже, ще ви излекуваме. Значи най-малкото то е достатъчно да се спре и да почне да намаля. Нещо, което почне да намаля, за мен рано или късно ще изчезне. Добре, това отрича ли употребата на някакви медикаменти или може спокойно да се комбинира с лекарства? Никакъв случай не ги отрича. Химическите лекарства, когато те са страшно наложителни. Ако те са наложителни, е препоръчително водата да се употребява час преди да се употреби лекарство, тъй като тя има електрически потенциал, много бързо навлиза в кръвта и върши своята работа. След това, що е необходимо, нека се употребяват химически лекарства, според, както се казва, ако има спасяващо действие. Но когато са за по-древни неща, когато просто човек чувства, че ако до вчера е взимал алгин антибиотици, нека пробва и тогава сам да се убеди, просто разликата е огромна. А когато се лекуваме от елементарна инфекция, трябва ли да пръскаме, примерно, гърлото, да смучем бомбони и да взимаме от водата? Значи за вкус взимайте си бомбони, но достатъчно... Не пречи едното на другото? Не, абсолютно. Значи въздействието е по коренно различен начин. Докато химически се атакуват вирусите в гърлото чрез тези бомбони за смучене, тук буквално чрез кръвта се унищожават. Какво представлява реално живата вода? Много често ми се задава този въпрос.
атомният водород, като самостоятелна форма, той не съществува свободно в природата. Но именно атомният водород се нарича активен водород. Този активен водород може да бъде слаган изкуствено в тази среда. Когато тялото се разболее, има някакви вируси, започва имунната система да отделя така наречения кислород, за да може да атакува тези клетки, да ги унищожи. Но понякога самото тяло започва да произвежда много повече кислород, което на практика вече отива към киселинен характер. Образно казано, ръждясване. И този свободен кислород започва да унищожава здравите клетки. Когато пием вода достатъчно наситена с водород, активен водород, образува се вода, което свободно се изхвърля от тялото и се нормализира. Нормализира се pH-то в тялото. От което именно идва и цялото лечение. А всички болести идват точно от така наречената пикъчна киселина или този свободен кислород. При липсата му, т.е. когато го няма как да се разболее. Добре. Почти 80-90% от болестите са на това основа. Добре, официалната медицина какво казва? Тук не съм срещала лекар, който да предписва лечение. Не може да го предпише, защото не е признато официално за лечебно средство. Значи, затова казваме, че е позната тази вода почти в цял свят. Аз съм горд да кажа, че имаме вече износ организиран за Мексико, за Карибските острови, за Испания имаме дистрибутор, който работи много активно. Хората я познават, употребяват. Пак ще повторя, в Япония и Узбекистан е официално лечебно средство. Така. Което смятам, че е достатъчно красноречив факт. При тази химическа индустрия не може една Америка прави 17 милиарда на месец само от химически лекарства, изведнъж с една вода да почнем да решаваме въпросите. Както казва и Хулда Клара в своята книга, всички доктори да отидат отново в градините и да произвеждат зеленчуци. Състоянието си при една неизлечима болест като рака, например? Значи имам хора познати, които рязко са намалели симптомите. Спряло е въздействието. Процеса на размножаване на туморните клетки. Абсолютно. Значи на мой близък приятел това е баща му. Затова мога да го кажа спокойно. За други случаи няма да коментирам. При него е чудодейно? За мен не е чудодейно, когато се го обясни човек как точно действа, няма нищо чудодейно. Сега в край на краища рака също е някакъв вид вирус и бацили. Когато те бъдат унищожени. Има ли свойства на водата, които все още не са открити? Аз мисля, че във филма "Тайната за водата", не помня точно кой руски професор беше го казал, но той е казал простичко. Сега разбрахме колко малко знаем за водата. Тоест, водата е най-неизследваното вещество на планетата. Да. И тя е, тя е и основният носител на информация. И изобщо много може да се говори на тази тема. Но може ли водата да променя състава си под въздействието на музика, настроение на хора, енергиите, които те излъчват? Доказано е, доказано е. Не е необходимо да го мисля, при условие, че има доказателства за това. Значи само отговор дори при обстановка от музиката, тя веднага се променя кластерния състав, или т.е. снимано под микроскоп, незабавно замразено, веднага се получават различни фигури, което личи. Значи най-чистото там, където примерно е благодарено на тази вода, е било под благоприятно въздействие, една чиста снежинка, много красиво. Там, където примерно е нагробявана или пък тежка музика е слушана, то е просто кристално грозно, образно казвам. Което на практика доказва, че тя наистина има памет. Тоест, тя може ли да има нежелан ефект върху човека, ако е натоварена с такава енергия? Образно казано, що има ефекта да подобряваш, би трябвало да има ефекта и обратния. А конкретно живата и мъртвата вода, от някаква прекомерна употреба, неправилна употреба, може ли да доведе до някакви неприятни последствия? Никъде няма информация. Доста чета по тази тема, постоянно следя новости, които излизат. До сега няма информация да е навредила. Единствено при прекалено 3-4 литра жива вода може да се стигне до разстройство, което смятам, че не е нещо. Може да има пречистващ. Абсолютно, значи да има пречистващ. Значи със сигурност това е нещо, което няма да ни навреди. Нали, може не на всеки да подейства така, че да бъде излекуван, но няма да ни навреди да опитаме да лекуваме дадено заболяване. Най-важното за мен е точно това, че това, което правим и тази вода е, че тя не вреди. Тя може само и да помогне.
Вярно се, има голяма, т.е. около 20-30% от населението резистентно, примерно може да се окаже, че резистентно към тази вода и да не му подейства. Но имаме правото на избор. Друг е въпросът дали ще се възползваме от него. Добре, нека да видим сега как става. Самият активатор се казва DAT3, не случайно Вие е цялото семейство употребявате тази вода? Абсолютно. И всички приятели около мене, които си имат канички, ще употребяват. За децата нормално ли е да пият? Нямам жива случай вода? Да, никакъв проблем. Вода е. На тях им давате само от живата вода, не от мъртва? Не, от мъртва зависи. Значи, зависи какво има състоянието. За профилактика жива вода. Дъщеря ми 14 годишна малката, с акнето естествено има проблеми, както всяко така един тинейджър. Изчиства ли акнето? Изчиства, но тя казва, добре, защо пак се появява? Аз обяснявам, тати растеш. Нормално е това веднага пак да но много по-бързо, няма ги вече тези пътки много. За ден-два просто махат тези образовани пътки. Да видим как можем с този уред. Как се казва този уред? Активатора се казва DAT3, не случайно е DAT3, домашна аптека. От домашна аптека, което най-лесно може да се опише, защото наистина е такава. Как се работи с т.е. като състав, значи това е какво съдържа пластмасова каничка, глинен съд. За глинен съд искам да спомена, че това е най-доброто решение, което е направено към момента, тъй като други уреди са направени, домашните уреди се правят с брезентова турбичка, която след 7-8-то използване просто няма нито визия, става неприятно забавяне. А можем ли да си закупим такъв уред? Да, продава се в България, в сайта на Жива вода в РИЕ.БГ може да се види, да се закупи. Можем да се информираме откъде можем да си го закупим. Да, и откъде може да се закупи. Я да видим как действа. Да, значи, какво се прави? В глинения съд се налива водата. Се пълни вода до около 2 см от... Да. Много често ме питат каква вода да се използва. Препоръчвам трапезна нискоминерална вода. Това е най-добрият вариант. А не от чешмата? Но може от чешмата, не е проблем, но всяка вода е различна. Допълваме каничката, където има тук, е показано до какво ниво трябва да се налее. И? Да. Колко минути трябва да се... Така, докато първият активатор, който... Да включвам? Да, включете. Първият активатор, който беше за 20-25 минути, тогава се оказа, че хората ги забравят. Затова вече този нови активатор, той работи в рамките между 6 и 10 минути. Или да изчакаме да се охлади и тогава да я приемаме? Значи, много често хората казват, че се сваря вода. Ние не я варим, ние активираме. Значи тя не променя температурата си? Буквално не я променя. Може да се получи едно леко готово. Може да се пие. Подмладяващ ефект има. Естествено. Добре, живата. Живата. Добре. Живата. Започвам от утре да пия жива вода. Много ви благодаря, че бяхте при нас и ни показахте този интересен опит. Сега отивам при Калина.